Здравейте хора, не съм много радостна, понеже ще правя предизвикателството Baby Buzzer Challenge. Понеже съм самичка и ще изядам някъде към едно бомбонче, да. И много съм радостна. Не чак толкова, защото има и доста гадни бомбони. Но, нека да започваме. И така, ето ги бомбонките. Ето вътре са. Ето ги. И започваме да ги ядем. Така. Първо, мама иска да изтегли първия бомбон. И то е или кучешка храна, или кучешка храна, или шоколадов пудинг. Чакай да си отворя тръбичката. Така. Въобще не ми се опитва това нещо. Така започваме. 1, 2 и 3. Чакай, тук за мен са отвратителни. Ще се задавиш. Кучешка храна ли ти избра? Дайте много се нова. Ще го върна. Ужас. Другия път мама няма да избира първия бомбон. Това е паста за зъби или мокри кърпички. Това е поне малко по-хубаво. Колкото кучешка храна. Така. No. Ментол. Ментол. Паста за зъби. Ментол много вкуса. Така. Тях паста за зъби и е адски вкусна. И така. Третия бомбон. Зеленото е или окосена трева, или лайм. Чакайте само да се глътна. Трябва да пиеш водичка сега да си изчистиш устата. Пресно окосена трева или лайм. Трева ли? Преди не беше толкова гадна. Ще изпия 10 литра вода след малко. Какво е това? Няма друго такова, нали? Това е, нали? Те са един същи, да.
Това е. Или... Чакайте да попитам някой. Така. Това жълтото е пуканки с масло или развалено яйце или беше? Да. Че го пожелавам да ти се падне. Добре. Ще ми се пришли още вода. Още вода. Направи ги по-кратки, да може да ги пречиш най-нито. Чакайте, мама да ми си вода, че направо не знам. Така започваме с пуканките или разваленото яйце. При мен е водата, при мен е това. Ой, не мога. Да на пуканки с масло. Добре. Това не е ужас. И така, както знаете, на мен се падат лоши неща днес. И да, разбрахте. Падна ми се развалено яйце. Боже Господи. Добре, да теглим другото. Как сме го пробвали? Добре, разберете се малко. Това е или тути фрути. Мама, или тути фрути. Да, тути фрути. Или... Ей това, шареното. Мисля, че е това. Тути фрути или нещо друго. Не знам кое е. Това е розово. Е това. Първото не знам какво е. Чакайте, мама сега ще ми каже. И искам да ви кажа, че ако ми се падне гадното нещо, извинете. Миризливи чорапи. Честито. Не, бялото не е ли миризливи чорапи? Тук бялото са. какво е? Чакай. Да, миризливи чорапи, тути фрути. Добре. Има супол. Да, знам. Ужасно, нали? Да, значи, или тути фрути, или миризливи чорапи. Стискам палците, тути фрути! Yes! 3, 2, 1. Да. Паднаха ми се миризливи чорапи. Ужас. Нали? Защо се на мен гадните неща? Защо? Сега да теглим другото. На другия това. Ли си телефон? На старече. Той няма. Аз го заредихте. Не знам за какво. Вижте, сега ще видя какво е това. Чакайте да видя. Така, понеже не можахме да разберем, или праскова, или сочна круша. И също, или какво беше мама другото? Супол. Или супол и сочна круша,
Или повръщано, или праскова. Да, чухте я. Така се И така, да вземем момчето и да го опитаме. Маха кой е по-среща? Или супол? Ти ще успееш, верно. Мисля, че от мига кой да го опита. Супол или повръща. Така, 3, 2. Абе, не няма да го опитвам, това повръщам. Не мога. Съжалявам много. Ще опитаме нещо друго. Ще опитаме бялото. Мисля, че може малко да съм ви объркала вкусовете, защото не ги четях, да. Ще видим това. Или бебешки кърпички. Или кокос. Те са малко по-различни. Бебешка кърпичка. И последното мисля, че което не съм яла е... това е жълтото. Той е... това го видях на вечери. Не съм... Трябваше да вземем да върнем това пада, бе. Там в Технополис ще има. Така започнах. Това е или пуканки с масло. Пуканки, само да видя пуканки с масло или мързливи чорапи. Не бе. Нещо сме ги объркали. Бе, не знам какво е, но или нещо гадно, или нещо вкусно. Значи, може би всичко съм бъркала, извинете много, но не знам, просто малко ми е объркано, не разбирам английски и по това Точно така се слушай. по световете се объркава. Ако знаеш какво е първото, виж, те са втори номер, първи номер, разбираш ли? Първо, виж, тук пише отпред второ. Развалено яйце пише 2. После на същото пише пуканки с масло. Да, това е пуканки с масло и другото. Развалено яйце. Това да беше Не, много това гадно. го питах, майче. Това го опитва разваленото яйце. Значи съм питала всичко. Не си яла сопола, яди ли или сочната круша? Кой цвят не си яла? Не знам. Чакайте малко, че стана объркване, хора. И кокос не си яла. Не ядах го. Кокос или бебешки кърпи? Добре. Супол сигурно е зеленото. Зеленото яла ли си? Да. Супол. Тоест всичко съм яла. Защо всичко е казано? Всичко си яла, значи. Да, всичко съм яла. И надявам се клипа да ви е харесал. Много да ви е харесал. Целувки. До следващия клип.